където през цялата година се вземат важните решения за нашите граждани. Бургас има своя посока и тази посока се задава тук чрез дебат, чрез сблъсък на идеи, чрез отговорността, която носи като избрани от развитие. Господин Николов, госпожи и господа общински съветници, използвам трибуната, за да благодаря за доброто взаимодействие между държавната и местната власт. Това е една от най-важните предпоставки Бургас да върви уверено напред и да е сред лидерите в развитие. По реализирани проекти и, разбира се, по амбиции. През 2025 г. областна администрация Бургас продължи да подпомага усилията на общината чрез предоставяне на държавни имоти за важни публични нужди. Тази практика ще продължи, защото вярвам, че най-силните решения са споделените решения. Днес в залата виждаме ръководители на висшите училища и филиали в Бургас. Вашето присъствие значи много и е важен знак. Знак, че градът ни продължава да бъде магнит за знание, за младите хора и за големи академични амбиции. Уважаеми бургазги, пожелавам градът ни да продължи да върви смело напред, да пази духа си, да пази усещането за дом, което само Бургас може да дава. Поздравявам почетните граждани, чиито имена и дела остават в историята. Бъдете здрави и нека останем единни, най-важно. Свети Николай Чудотворец ни помага и закрили домовете ни, семейства ни и любимия град. Честит празник Бургас!